Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов. Денят е четвъртък, 1 февруари 2018 година. Както обикновено в четвъртък, предаването ни днес ще се състои от две части. Във втората част ще си говорим за кризата във висшето образование с доцент Димчо Тодоров и доцент Румен Драганов, който е и директор на Института за прогнози и анализи в туризма. Но това в втората част. Традиционно казах, в четвъртък предаването е в две части, но има и нещо нетрадиционно. Днес реших в първата част на предаването, и то по молба на зрители, които ми писаха на редакционната електронна поща, по-точно електронната поща на предаването, diskusion@skat.bg, с молба да излуча в някои от предаването целите видеоматериали, от които съм използвал. Вече на няколко пъти съм пускал отделни части от някои от тях. Например, онова прословуто митично интервю на милиардера, наричан филантроп, Джордж Сорос, който беше дадено през 1998 година. Аз миналия път обърках пред коя телевизия беше, но това е всъщност за прословутото предаване 60 минути на CBS. Журналиста, който го интервюира, брилянтен журналист, се нарича Стив Крофт. Този журналист, впрочем, ако не ме лъжи паметта, е носител и на Пулицър. А самото предаване е продуцентския екип на това предаване 60 минути. Имат няколко пъти награди за журналистика в България. Впрочем, на времето, някъде 2-3 години след това, един от продуцентските на това предаване беше и моят преподавател. Изкарах един курс при нея. Тя е два пъти носителка на тази голяма награда Пулицър за журналистика. И така, днес, пак казвам, по молба на зрители, ще ви покажа цялото интервю. Също така, пак по молба на зрители, ще ви пусна целият този отказ от изказването, от диспута на Бен Шапиро. Един американец, консерватор, еврей, впрочем, с привърженичка на тъй наречената джендър идеология, както и някои други видеоматериали. Това ще правим в първата част на предаването. Разбира се, ще оставя повечко време за контакти с зрители, защото всъщност това е и целта, да чуем вашите реакции и вашите мнения. А темата в първата част на предаването е свят без морални ценности. Свят без морални ценности. Въпросът, който ви задаваме в традиционната ни SMS анкета за първата част на предаването е: може ли да съществува Европа? Европа така, каквато е познаваме, каквато е. Може ли да съществува Европа, още повече обединена Европа, без християнски морал? Та може ли да съществува обединена Европа без християнски морал? Въпросът в нашата традиционна SMS анкета. Очаквам колегите всеки момент да го изпишат на екраните. Вие знаете как можете да отговорите на този въпрос, като изпратите SMS с кратък номер, на кратък номер 1914 с текст да или не. Значи, пишете SMS на кратък номер 1914 с текст да или не. Да или не, като отговор на въпроса, може ли да съществува тази нашата Европа, най-така проспериращия континент на Земята в момента, без християнски морал? И така, надявам се, че колегите ще могат да покажат картина от телевизора, защото искам наистина да ви пусна цялото интервю, т.е. с български превод, български субтитри. Извинявам се предварително за тези от вас, които трудно разчитат субтитри, но помъчете се, защото наистина е потресаващо това интервю. И така, както виждате,
Джордж Сорос. 1998 година. Интервю в предаването 60 минути. Започваме. Of all the financial titans and philanthropists of the 20th century, none are more complex or mysterious than George Soros. Like Carnegie, J.P. Morgan, and the Rockefellers, he amassed billions through ruthless business decisions, only to turn around and give away most of his fortune to advance his own personal philosophy. He can move world financial markets simply by voicing an opinion, or destabilize a government by buying and selling its currency. He also pledged more aid last year to help people in Russia than the U.S. government did. But now George Soros is worried. He thinks the global economy is coming apart at the seams and that the world needs to be protected from people like George Soros. We may now think that everything is fine, but the fact is that the system is broke and it needs fixing. What you're doing is asking something. Form a regulation to protect the world against you. Well, I am a player, and I think all players should be regulated. There have to be rules of the game. Take 81,000 to buy. Buy 48,000. Buy them 69,000 YUM. Right now, his Quantum Group hedge fund moves $14 billion of rich investors' money around the world every day, looking for profits and answering to no one. Soros makes huge bets on whole countries and economies. Last year, when he saw cracks in the Asia boom, he began selling the currency in Thailand. Traders in Hong Kong followed suit, triggering a financial crisis that plunged much of Asia into a depression. Така, тук правя малко прекъсване. Отново повтарям, интервюто е взето през 1998 година. Кризата, за която тук се говори, беше предизвикана през 1997 година от дейности на спекулативния фонд на Сорос Quantum и група хищници около него. Впрочем, когато Сорос започна своята атака срещу тази страна и валутата в Югоизточна Азия, той след атаката, след като разположи своите карти, даде достатъчно ясни знаци на всички други играчи в света, че тази атака е започнала и че те биха могли да спечелят, ако се присъединят към нея. Иначе, може би, собствените ресурси нямаше да му стигнат. Впрочем, по подобен начин, няколко години по-рано, в 1990 година, ако не се лъжа, ако бъркам 6 с една година, Сорос направи атака и срещу къде-къде по силна валута, британския паунд. Тогава причини огромни щети на британската економика. Стотици хиляди хора останаха без работа, хиляди фирми фалираха. Той беше изключително доволен и нахилен тогава от успешната атака. Имаше доста остри реакции в Великобритания. Впрочем, премиер както на Малайзия, така и на Тайланд, по-късно се изказаха доста неласково за него. Даже имаше заплаха, че ако той стъпи на територията на техните страни, ще бъде арестуван и разследван. Тази негова атака беше първата причина за последвалата криза в икономиките на тези страни, много бързо развиващи се тогава в Югоизточна Азия. Казвам, и там наистина имаше хиляди разорени, хиляди, даже милиони останали без работа и така. Но да продължим с интервюто. In the last two years you've been blamed for financial collapse of Thailand, Malaysia, Indonesia, Japan and Russia. All of the above. Yeah, yeah. Are you that powerful? No, I think there's a great misunderstanding. The Prime Minister of Malaysia. Yes. Said that the region spent 40 years trying to build up its economy, and along comes a moron like Soros, right, with a lot of money, and it's all over. He called you a criminal. It's easier for him to blame an outside force than to admit that they were mismanaging their economy and their currency. The French finance minister talked about hanging speculators from lampposts.
Отново за маничко прекъсваме, така ще правим, имайте го предвид. 40 години се изграждат икономиката. Бяха едни от най-бедните страни в света. Като се започнем от Сингапур, британската колония, която по-късно придоби независимост. Впрочем, тя и Малайзия беше британска колония. По това време, но от Сингапур на север Сингапур, Малайзия, Тайланд. 40 години си градят икономиката. 40 години тя се развива. Настъпва един период, в който успяват да изградят достатъчно потенциал като образовани хора, образовани кадри и да привлекат достатъчно инвестиции, за да могат да правят технологичен пробив. Не случайно още тогава, по това време, ако ви е правило впечатление, много често като отворите японски телевизор, да кажем, тогава бяха на мода тези или пък DVD устройството на времена и така нататък, ще видите Made in Malaysia. Или пък произведено в Малайзия. Или произведено в Тайланд. Или произведено в Индонезия. Изключвам другите традиционните, по-северните дракони, които също се развиваха, източните дракони. Южна Корея, Хонг-Конг, Тайван. След японците направиха големи икономически бум, но това са точно тези развиващи се страни в Югоизточна Азия, Индокитай, които тогава бяха успели да стъпят на краката си. И сега ето този Сладур обяснява как те, разбираш ли, били си построили на по-погрешен начин икономиката и той бил този, който може да им каже. И сега ще почне да продължи да обяснява как азиатските валути и без него ще е да се сринат и как въобще, нали, той е правият, той е моралният. Гледайте и слушайте. Soros says the Asian currencies would have collapsed even if he hadn't been in the market. They were overvalued. He says people tend to follow his lead because he's been so successful. I think that I've been blamed for everything. I am basically there to make money. I cannot and do not look at the social consequences of... Той бил тук да прави пари. Право! Така прави всеки бизнесмен. Всеки бизнесмен прави пари. Следващото изречение и често казано не бих толкова се вторачвал в думите му, защото не е нито първи, нито ще бъде последният. Нито валута, нито финансов, нито борсов спекулант. В крайна краищата спекулациите са част от правилата на играта на тези пазари. Така че нямаше да го повдигам, ако не беше следващото изречение и след това развилата се позиция. Аз не мога и не гледам за социалните последици от това, което правя. Обърнете внимание на тези думи, защото в същото време този човек излива милиарди от тези, които е спечелил по този начин, без да гледа социалните последици от това, което прави, за да прави, видите ли, света по-отворен, по-щастлив, обществата по-справедливи и така нататък. Усещате ли още в тези думи, в този момент, какво гигантско противоречие съществува в това, което той заявява, че пледира и защитава, това, което заявяват, че защитават неговите... Ще да кажа последователи, но те не са последователи, те са платени агенти в България и по света. И това, което реално правят, и така да продължим с интервюто. Аз не мога и не гледам за социалните последици от това, което правя. Продължаваме. This man is a carnivore of the first order. Jim Grant is the editor of Grant's Interest Rate Observer and one of Wall Street's most respected analysts. He never tires of watching Soros, in part because of the huge bets he's willing to place on his hunches. He has always amazed the people he's worked with at his audacity and his willingness to back up his commitments with enormous sums of money. It causes the blood to drain from ordinary mortals' faces. Like risking $2 billion in Russia. When the Russian market began falling apart in August, Soros was the country's single largest investor. He called the U.S. Treasury and asked Uncle Sam for $7 billion to prop up the ruble. When U.S. officials failed to intervene,
Soros wrote a letter to the Financial Times of London saying he thought the Russian currency should be devalued by as much as 25%. Да, 25. Тук е още един момент. Това е пак предвестник на следващата голяма криза в руската економика, която настъпи малко по-късно. Тук говорим за 98 година вече. Вижте как, на какво ниво се опита да оперира Сорос. Активите му, които може да отдели, не са достатъчно големи. Той обаче директно се опитва да, така, на ниво Федерален резерв на Съединените щати. И след това излиза, и тъй като се е спечелил вече заради предишните операции авторитета на голям хищник, познавач, самото му излизане, самото му изявление пред такъв вестник като Financial Times, вече е директно влияние върху пазара. Тоест този човек залага свои пари върху нещо, което ще се случи. Разбира се, във вреда на руската економика, ама на кой ли му пука. Но не просто залага. Той има и лостовете. Успява да изгради лостовете и влиянието, и не само благодарение на личния си авторитет. От това интервю не се разбира много добре, но и благодарение на милиардите, които при това е вложил във всякакви организации, фондации и прочие по света, които са го обхванали като една мрежа и които по команда започват да го следват. Различни писачи, различни там уж всякакви учени, уж финансисти, финансирани от него през тези фондации, излизат и започват да твърдят същото. Получава се информационна лавина в целия свят. Тоест, в този случай той не просто е играчът, умният играч, който предвижда какво ще се случи, залага, рискува, но понеже е добър играч, в повечето случаи печели. Не. Той е направил така, че в неговите ръце е и хляба, и ножа. Тоест, той не печели от това, че правилно предвижда събитията. Той ги предизвиква, защото е финансирал цели мрежи неправителствени организации, разни такива, нали, учили през университети, там учени специалисти и прочее. Той е подобен на него, но той е просто така, може би, хрестоматиен образ в това отношение. Така са успели да ги направят, че те създават информационната вълна, която променя пазара. Защото пазарите се влияят страшно много от човешката психика и от реакциите на хората. Там те се движат от два основни мотива, разбира се. Един е стремеж за печалба, казвам простичко, алчността. Другият е страхът от загуба. Страх, да, страх. Алчност и страх от това се движат. И когато по разни такива авторитетни медии, разни хора, които постоянно ги дават по телевизори, вестниците пускат статии или взимат интервюто с тях, започнат да излизат едни през руки да казват, абе, тук такива са тенденциите, най-вероятно това ще се случи. Естествено, че пазарът се подплашва. Подплашват се не само дребните играчи, инвеститори, подплашват се и по-големите акули. Те виждат какво става. Но се подплашват, защото знаят какво ще последва. И естествено влизат и те във вълната, за да изварят и те някаква печалба, или поне да минимизират, да намалят загубите си от действията на тези. Така се развива схемата. Много е интересно, наистина. А и вижте какво се случва в Русия. Той смята, че руската валута трябва да се девалвира с 25%. Пак повтарям, годината е 1998. Добре, няма да коментирам повече. Гледайте. A few words from Soros were enough to cause panic selling that fueled the crash. What's it like to have a statement that you make have such serious, grievous consequences? I mean, you can, it looks to me like in a number of situations you can take a position against a currency or make a statement and the whole country falls apart. Well, it's a tremendous sense of responsibility, actually. And it's also a humbling experience because I am actually trying to do the right thing
And sometimes what I do has an unintended negative consequence, as it did in Russia. For both the Russian middle class and for Soros, who lost his $2 billion. Whatever his motivations, no one can accuse him of greed. He's backed away from the day-to-day operation of his businesses and is giving away his billions now with the same determination that he made them in places like Haiti, a country that has less money in the bank than he does. Last month, he brought the first lady... Не, оставете картинката, спрях го нарочно. Разпознавате превъзходно дамата от Джордж Сорос, нали? За съжаление, видеото не е с най-доброто качество. Опитах се да намеря по-добро. Вероятно, някъде има, но аз не успях. Надявам се, че разпознавате. А, как познахте? Тогава беше First Lady, първата дама. Хилари, Клинтон и Джордж Сорос. Продължаваме. Lady with him for a look at some of the projects his foundation is funding. This is Mr. George Soros, and he's going to be helping the hospital. This year, Soros plans to give away almost $500 million around the world. In Bosnia, when the water supply to Sarajevo was cut off at the height of the siege, it was Soros who wrote a check to jury-rig a pipeline through an abandoned highway tunnel. $5 million up front can be more valuable than $50 million a year or two later. Ambassador Richard Holbrook brokered the peace in Bosnia. At one point, after the Dayton peace agreements in Bosnia in 1995, for a considerable period of time, George had given more money to implement the peace agreements than the U.S. government had. He just could move that fast. In Russia, he pledged $100 million to help scientists who might otherwise have sold their expertise to bidders like Iran or Iraq. In Eastern Europe, he's educated a new generation. And in Ukraine, he spent millions retraining the old Soviet military. At the center of George Soros, there's an inherent contradiction. Which is? Which is, on one hand, you're the capitalist who does not care about the social consequences of his act. And on the other hand, you are a philanthropist who cares only about social consequences. How do you resolve the two? Recognizing that as a competitor, I've got to compete to win. As a human being, I am concerned about the society in which I live. Which George Soros am I talking to now? The amoral George Soros or the moral George Soros? It's one person. It's one person who at one time engages in amoral activities and at the rest of the time tries to be moral. To understand the complexities and contradictions in his personality, you have to go back to the very beginning, to Budapest, where George Soros was born 68 years ago to parents who were wealthy, well-educated, and Jewish. When the Nazis occupied Budapest in 1944, George Soros's father was a successful lawyer. He lived on an island in the Danube and liked to commute to work in a rowboat. But knowing there were problems ahead for the Jews, he decided to split his family up. He bought them forged papers, and he bribed a government official to take 14-year-old George Soros in and swear that he was his Christian godson. Тук е изключително важен момент и наистина трябва да го забележите. 1944 година, всъщност адмирал Хорти, режима на Хорти е съюзник на Хитлер, на нацистска Германия от самото начало. И Унгария, между другото, участва във Втората световна война, за разлика от България, дори изпраща доста голяма армия на Източния фронт. През 1944 година Унгария се опитва да се измъкне от своя съюзник. В крайна сметка обаче е окупирана, светкавично окупирана от германските войски. И тогава започва най-тежката драма за унгарските евреи, които са преследвани и преди това. Тогава не десетки, а стотици хиляди са депортирани към концлагерите на територията на Райха и на окупирана тогава Полша.
Още се спори колко от тях са оживели, но е факт, че след тази депортация по-голямата част от тях, може би над 90% или поне над 80% са загинали. И сега забележете какво се случва тук. Нека пак да го чуем. He bought them forged papers, and he bribed a government official to take 14-year-old George Soros in and swear that he was his Christian godson. But survival carried a heavy price tag. While hundreds of thousands of Hungarian Jews were being shipped off to the death camps, George Soros accompanied his phony godfather on his appointed rounds, confiscating property from the Jews. These are pictures from 1944 of what happened to George Soros' friends and neighbors. You're a Hungarian Jew who escaped the Holocaust by posing as a Christian. Right. And you watched lots of people get shipped off to the death camps. Right. I was 14 years old. And I would say that that's when my character was made. In what way? That one should think ahead, one should understand and anticipate events. One is threatened. It was a tremendous threat of evil. I mean, it was a very personal experience of evil. My understanding is that you went out with this protector of yours who swore that you were his adopted godson. Yes, Christian. Yes. Went out, in fact, and helped in the confiscation of property from the Jews. That's Вие сте ходили и сте помагали при конфискуване на имуществото на евреите. Да, така е. Само, че не става въпрос просто за помагане при конфискуване на имуществото, което само по себе си е престъпление, безобразие. Става въпрос за нещо, което дори и невръстен, още тогава Джордж Сорос е видял. След тези акции на разобличаване на евреи, защото това са евреи, които са опитали да скрият голямата си част, да скрият, че са евреи също. Той е ходил да помага на своя осиновител Уш. Ходил да помага да ги разобличават. Вярно, 14 години е бил само. Но помага да ги разобличават, че те всъщност са евреи, които се опитват да се скрият сред унгарците. И не става въпрос само за конфискуване на имуществото им. Още тогава невръстният Джордж Сорос е видял, че тези хора ги товарят на едни ешелони и ги изпращат на някъде. Още тогава са носили слухове в какви ужасяващи условия ще попаднат в лагерите, в които ги изпращат. Но да продължим. I mean, that sounds like an experience that would send lots of people to the psychiatric couch for many, many years. Was it difficult? Not at all. Not at all. Maybe as a child you don't see the connection. But it created no problem at all. Може би като дете не виждаш връзката. Да допуснем. Малко е съмнително на 14 години да не можеш да направиш връзката. Сега все пак трябва да си с забавено развитие. Да не виждаш, че има нещо много нередно. Но дете все пак, 14 години. Никакво чувство за вина, го пита журналиста. Отговаря не. Да ви кажа, когато първият път гледах това интервю, помислих, че това не се отнася за онзи период, че тогава не е чувствал, не е имал чувство за вина. Защото по-късно е разбрал винче от каква машина се е превърнал. Той е разбрал по-късно, че част от тези хора, всъщност всички тези хора, на които е отнето имуществото, са натоварени на ешелоните и изпратени в концлагери. Част от тях, които той е помогнал да бъдат разобличени, че са евреи, защото те са също си купували фалшиви документи, нали, представили се за унгарци. И тези хора, 90% от тях, са загинали. Убити,
умрели от глад, от болести, от тормози, от всичко останало, което в концлагерите се е случвало. И така си мислех наистина, че този отговор не, който виждате тук на екрана, покажете го, колеги, се отнася за тогава. Че може би по-късно е разбрал и това е оставило все пак някаква така душевна травма вътре в него. Въпреки, че наистина 14 години е бил, спасявал се живота и дете е бил и не би трябвало, нали, той да бъде обвиняван за това, което нацистите са вършили. Той по-скоро е също жертва. Само, че отговорът не, уважаеми зрители, се оказа, че не се отнася само за този период, че тогава не е чувствал вина. Просто гледайте и слушайте. Продължаваме. No feeling of guilt. No. For example, that I'm Jewish and here I am watching these people go, I could just as easily be there, I should be there. None of that. Well, of course, I could be on the other side, or I could be the one from whom the thing is being taken away. But there was no sense that I shouldn't be there, because that was... well, actually, funny way, it's just like in markets, that if I weren't there, of course, I wasn't doing it, but somebody else would be taking it away anyhow. In other words, whether I was there or not, I was only a spectator. The property was being taken away, so I had no role in taking away that property. So I had no sense of guilt. Are you religious? No. Do you believe in God? No. Soros told us he believes God was created by man, not the other way around. Не, не се ще, обаче да повторям още един път ето този момент, защото е много, много характерен, който изключително много говори за моралният облик на невръстният колаборационист Джордж Сорос тогава и после милиардера, спекулант и филантроп Джордж Сорос сега. Нека пак да го чуем. Well, actually, funny way, it's just like in... Забелязахте ли? По забавен начин, по фъни. Той е като пазарите. Ако не бях аз, някой друг ще да го направите. Тези неща се случват. Аз нямах никаква роля всъщност. И помен няма от някакво, как да кажем, такъв въпрос морален вътре към себе си. Ей, вярно, аз бях малък. Вярно, аз спасявах и живота си. Може би не си давах сметка, че тези хора наистина ще ги избият, ще загинат. Ама аз все пак го правих това нещо. Аз и с мене без мен ще да се случи. Но аз съм участвал в нещо, което е довело до избиването на толкова много хора. Маничи са и мои сънародници, така, хора, жени, деца. Забавен начин е като по някакъв funny way, забавен начин е като при пазарите. Аз знам, че е дала и доста пари, много пари за благотворителност, наистина за благотворителност, не само за тези фондации. Но след това изявление не би го наричал филантроп. Филантроп, той е човек, който обича хората, човечеството. Той е мизантроп типичен, човек, който мрази човечеството. За мен е така. Това е моята оценка. Всеки човек има право на своя оценка. А сега ние продължаваме с интервюто, видео. Which may be why he thinks he can smooth out the world's imperfections. When we went with him to Ukraine, he was treated like a visiting head of state and was received by the president. Then he was received by the prime minister and finally the central bank. 20% in cash. They even allowed him to look at the books and asked him for advice. Lots of people want George Soros's advice. Most recently, South African President Nelson Mandela.
actually, President Mandela asked me, how could South Africa protect itself against speculators like you? And I told him, I wrote him a memo, trying to give him the best advice I could, how to reduce the exposure of South Africa to speculative attack. That's the old stop me before I kill again approach, right? Well, you're telling, this is what you can do to stop me. Whether I or somebody else does whatever is happening in the markets, it really doesn't make any difference to the outcome. I don't feel guilty because I'm engaged in an amoral activity which... Покажете. Справа на ръпче, за да могат и зрителите да го прочитат. То се чудно, но все пак не всеки разбира английски. Аз не се чувствам виновен само защото съм ангажиран в аморална дейност. Понеже темата не беше за морала, свят без морални ценности. Той, разбира се, не вярва в Бог и понеже не вярва в Бог, смята, че той е Бог. Той лично и затова може да направи света по своя образ и подобие. Което е всъщност целта на цялата политика, провеждана от фондациите му, защото става дума за политика, не за нещо друго. Всички образователни и прочие проекти, които финансират, опират до политика. Ето, даже не до политика, а до идеология. Идеология за един вероотворен общество, за един прекрасен нов свят, в който държавите ще ги няма. Обществата ще се разпаднали. Хората ще са свободни не само от семейството си, семейството ще се е разпаднало, дори от биологичния си пол. Въобще ще цари една така пълна свобода. Разбира се, ще има финансови пазари. И тези финансови пазари, ако ли като Сорос, нали, ще търпат конците на света и няма да има кой да ги спре, защото и държавите ще се разпаднали подчинени. Между другото, мнозина твърдят, че Джордж Сорос прокарвал някакви си евроатлантически или американски интереси. Това е грубо лъжа. Поне той самия твърди, че е грубо лъжа, защото на няколко пъти заявява, че държавите, и особено силните държави, са един от най-големите проблеми, за да възтържествува неговата представа за света. И не знам дали ще повярвате, но конкретно посочва през различни години Съединените щати като една от такива държави. Понеже е държава, национална държава, тя му пречи да създаде неговият прекрасен, широко отворен, не знам откъде, отзад и откъде свят, без семейства, без морални задръжки, без религия, без вяра. Продължаваме с интервюто. Guilty because I'm engaged in an amoral activity which is not meant to have anything to do with guilt. Part of the reason he is so rich is that the Soros hedge funds operate offshore in the Netherlands Antilles to avoid scrutiny by the Securities and Exchange Commission. Тук забелязахте ли нещо? Покажете пак, колеги, моля ви. Нарочно връщам, за да се види. Сладурът. Високо уважаваме Джордж Сорос. Не е регистриран в Съединените щати. Парите му не отиват в Съединените щати. Той не плаща данъци в Съединените щати. И въобще не плаща данъци никъде, защото оперира в офшорна зона. Там има някакви символични данъци само. Впрочем, преди броени месеци прехвърли от този въпрос на хедж фонд неговия, в дари на фондациите Отворено общество, мисля, че беше сумата от 18 милиарда долара, като заобиколи плащането на какъвто да е данък към каквато и да е държава. Всъщност, ние казахме, той човека се е прав за себе си. Той е против държавите. Той не иска да има държави, не иска да има национални държави, не иска да има нации, не иска да има народности. Трябва всичко да се слее, пак ви казвам, семейство да има, вяра да има. Не, всичко трябва да се слее в нещо. Така. И продължаваме сега. Пак повтарям интервюто от 1998 година и просто шапка свалям на
А както на предаването 60 минути, така и на журналиста, страхотен е. Продължаваме. Funds operate offshore in the Netherlands Antilles to avoid scrutiny by the Securities and Exchange Commission. So even while Soros tells Congress and the Treasury that hedge funds must be regulated to stop the global crisis, he's avoiding the rules. Why is it that that Americans can't invest in the Quantum Fund? It's an offshore fund. Why is that? Because the fund is not registered with the Securities and Exchange Commission. За мъничко спираме. Пак малко разяснение. Забелязахте ли? Сорос съветва такъв тип фондове да влязат в регулация, за да не се стигне до борсова криза и финансова криза. И абсолютно прав, между другото. Причината за голямата финансова, после икономическа криза от 2008 година беше точно това, че извън контрола излезе огромна част от пазара. И се развиха страхотни спекулации. Всъщност създаде се един нов пазар извън контрола на тези органи. Абсолютно е прав. Той знае какво говори. Докато го говори обаче, неговия фонд остава отвън. Направен е така, че да не подлежи на регулации. Всъщност какво казва той? Пичове, това е правилното. Направете го за другите, аз обаче, понеже съм Господ Бог, ще остана извън и над тези неща. Продължаваме с интервюто. So we are not licensed to do business in the United States. That's right. Because? Because we are not registered with the Securities and Exchange Commission. Because we find it more convenient to operate without it. So in some ways it's to escape regulation. Yeah, that's right. But you've been sitting here talking about the need. Журналистът е страхотен. И отново го връща. Значи, за да избегнем регулирането, това не съветвате. Да, ама вие седите тук и не убеждавате в необходимостта от регулации. Пак ви пускам този момент. Нарочно, съзнателно натъртвам на някои моменти от интервюто, от отговорите, защото са изключително показателни. За моралния облик, истинската същност и истинските цели на хората, които са от този кръг. Защото в момента говорим не само за Сорос. И не само даже за неговите подопечени, платени, говорители, изпълнители на поръчки и прочее от всички свързани с отворено общество. Натам. You've been sitting here talking about the need for regulation. Yes, and whatever regulations are imposed, we will obey. We already conform to everything. Лъжа. 1998 година интервюто. Сега сме 2018. В края на миналата година, 2017 година, Джордж Сорос заобиколи всякакви регулации, не плати никакви данъци и прехвърля парите в фондация, управляване пак от него. Лъжа. Едно към едно. 100%. Лъжа. Ще се съобразим. Продължаваме. If the beneficiaries of Soros's billions do not understand the intricacies of SEC rules and offshore hedge funds, they do understand what he's done for them. The president of Haiti is reading his new book, The Crisis of Global Capitalism, and so is President Clinton. Will all the attention spoil George Soros? George Soros, in a way, is Donald Trump without the humanity. Спрях интервюто за последен път точно на това място. Защото е много показателно. Годината е 1998, за 5 или 6 път го казвам. Джордж Сорос по някакъв начин е Доналд Тръмп, но без смиреността. Смятайте, ако можем да наречем Доналд Тръмп сега, вече станал американски президент на една година вече, служба, както се казва, и също капиталистически хищник. Той също се занимава с спекулации, с много бизнес, строителство. Някои от фирмите му са
фалирали, по-точно в повечето случаи той ги остава да фалират, за да, както и да е. Бизнес. Хищник. Но Джордж Сорос, покажете, колеги, по някакъв начин е Доналд Тръмп, но без смиреността. Много ми напомня на онзи стар вец. Какво било това? Яваш е ваш. Какво означава? Отгоре бе нещо, вика, като българското. Бавно, бавно. Нещо като руското. Тише, тише. Като слово ли на английски. Но без този елемент на припряност. Ако Джордж Сорос е Доналд Тръмп без смиреността, представяме си колко несмирен е той. Но приключваме с интервюто. Последна част. Колеги, Джордж се намисли, че е Бог. Джордж really does think he's God. I mean, if you think that you're God and you go into financial markets, you're bound to come out broke. So the fact that I'm not broke shows that I don't believe that I'm God. Това беше. Така. Предпочитам, имаме други видеоматериали, но тъй като ни предстои втора част на предаването, предпочитам сега да включим телефоните, за да дадем дума на нашите зрители, а пък вие, разбира се, в това време можете да продължите да гласувате в нашата SMS-анкета. Колегите са изписали долу. Питаме ви, може ли да съществува Обединена Европа и въобще Европа, днешната Европа, без християнски морал. Знаете как можете да отговорите, като изпратите SMS на кратък номер 1914 с текст да или не. И сега първият зрител, добър вечер, представете се и чакам. Добър вечер. Здравейте. Господин Иванов. Здравейте. Просто ми отворихте сърцето и душата. За този повод обидно е и да се чувствам дори човек, но ще започна със следното. Омразата. Самата дума при мен не съществува към никого и към нищо. Аз съм едно обикновено човешко същество. Простете, не си казах името. Казвам се Васил Желязков от Бургас. Да, благодаря ви, господин Желязков. По този повод пред мен са книгите, 5 тома на нашия известен професор Никола Николов, който в продължение на 20 години прави изследвания на точно такива, като Сорос. Имайте предвид, че... Само да ви кажа нещо. Имайте предвид, да, че държавата Израел го е обявила Сорос за враг на Израел. Имайте предвид, че въпреки, че е наливал доста пари тук и там, мнозина евреи никак не го харесват точно заради това му отношение към... Вярно, дете е било на 14 години, но това цинично отношение към дори нежелание да осмисли, че е участвал в нещо изключително нечовешко. Не обижда. Само това искам да ви допълня. Тоест няма тук, това, което показвам, няма и грамча антисемитизъм. Имайте го предвид. Да. Той не обижда самия еврейски народ. Ясно, добре. Той не осъзнава, че обижда целия свят по този начин. Благодаря ви. Благодаря ви за вашето обаждане. Нека да оставим и за други зрители време. Много ви благодаря. Следващия зрител, добър вечер. Добър вечер. Представете се, моля ви, и говорете. Казвам се Милко. Слушаме ви, Милко. Откъде се обаждате? Моля? Откъде се обаждате? От София се обаждате. От София. Слушаме ви, говорете. Рядко гледам вашето предаване, но тъй като засегнахте тема, която по принцип Сорос наистина живо ме интересува. Отделил съм доста време да се занимавам с изучаването на човека. Много интересна личност е, безспорно.
Моля? Интересна личност е безспорно, да. Факт. Първо да отговоря на питането ви дали може да съществува Европа без морални ценности, без християнските ценности. Не, не смятам, че може да съществува. По отношение казуса с Сорос, който повдигнахте, мисля, че го представихте в една светлина, в която на мен лично ми е доста познат, но ако обърнете внимание не само на филантропията му, въпреки че вие го наричате, че не е филантроп според вас, но все пак, ако погледнете Сорос чисто инвестиционно, ако се занимавате с спекулация на валутните пазари, не смятате ли, че той е човек, който вие бихте последвал вследствие това да донесе приходи за вас? Без значение дали сте съгласен с политиката или не. Чисто финансово. Вие имате пари, той знае как да ги управлява. Той влиза в сделка, вие го следвате. Сега, разбирам какво, на къде ме водите, но аз всъщност точно това и казах. Той безспорно е много вещ в тази игра. Не е само той, но той е един от най-вещите. И за това, когато той се насочи на някъде и подаде такъв сигнал, мнозина биха го последвали. Само, че тук има и още едно нещо, поради което биха го и последвали. Защото той междувременно е създал една цяла мрежа, която е финансирана от него, от разни специалисти уж, които ще започнат веднага да говорят, да дават интервюта и да дават сигнали в посоката, която той иска. Разбирате ли какво се получава? Много елементарен пример. Изсиняването на Йената от преди 2 години. Не знам дали сте запознат. Запознат съм, да. Казвайте, да. Една от най-стабилните валути. Другата е една от най-стабилния долара. Ако приемем, че долара стои на високи нива, тъй като Япония е експортно ориентирана държава, на нея е изгодно Йената да бъде на обесценена, да. Ниски нива. Да. Следващия момент излиза Сорос и казва, от тук нататък, аз смятам, че Йената е стигнала прекалено високи нива, влезна в сделката, ако не се лъжа, с 4 или 5 милиарда, ще изложи за точната сума. Така? 2 дена по-късно, даже ако не и на следващия ден, излезна министър-председателят на Япония, който официално обяви, че от тук нататък неговото правителство предприема политика, свързана с обвиняване на Йената. На държавата е изгодно, на Сорос е изгодно, на мене ми е изгодно. Защо да не го послушам и да не влезна в сделката преди всички останали и да извлека дивиденд? Вие сам... има ли кръг или няма? Сам потвърдихте това, казвате, което... Ама не, не, чакайте, ако го... Момент. Да прави пари. Момент. Ако го нямаше този кръг... Момент. Ако го нямаше този кръг, но и ако той не беше се извоювал името на наистина изключително добър играч в тази спекула, тези двата фактора са свързани. Нямаше да го следват така, разбирате ли? Аз това искам да кажа. Така че тук сте прав. Като борсов играч, той е голям хищник, не е само той. Като идеолог обаче, според мен е, защото борсови играчи днес ги има, утре ги няма, като идеолог, обаче според мен ето там е главната опасност. Впрочем, чувам детски гласове покрай вас. Ваше дете ли е това? Да. Да, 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 ви е жив и здрав. Много ви благодаря, че се обадихте. Моля, всичко добро, приятно. Всичко добро. Да, прав е зрителя, разбира се. Това нещо, глупав човек е човек, който не знае как се правят пари, как се прави капитал чрез финансовите пазари, борсовите спекулации, валутните курсове и така нататък, не може да го направи. Безспорно става дума за много умен човек. И аз пак казвам, това, което ме притеснява мене, не е това, че е натрупал пари, че е страхотен и безмилостен борсов спекулант, а в идеологията, която се опитва да създава. Разбира се, не е само той, но той е, как да кажа, един от флагманите, един от знамената на тази идеология. Следващия зрител. Добър вечер. Да се свържа с... Вие сте директно в ефир, така работи това предаване. Сега се представете, спрете звука на телевизора и давайте говорете. Прял съм го и господине, добър вечер. Добър вечер. Много добър анализатор сте. Във възток съм от това, където слушам от вас. Благодаря ви, но представете се, кажете поне фамилия, откъде се обаждат. Цеков от София. От София, благодаря ви. Да, слушаме ви. Да. Не успавам всичко дълго. Сорос
сте прав. Той не е благодетел. Това съм съгласен. Не е благодетел. 100%. Но исках да повдигна един друг въпрос, където малко се избягва. Гърция и Македония са постигнали споразумение за Северна Македония да се нарича държавата. Ама съжалявано, обаче Северна Македония, то влиза част и... Империянска Македония е Северна Македония, да. Ами, не знам дали това споразумение е окончателно. И аз чух, че може би това ще бъде варианта, което на мен никак не ми харесва. Темата на предаването е друга, разбира се. А, да, аз се опитвах само заради това. Ясно. Защото аз няма какво да коментирам. Моя... Добре, благодаря ви. Обещавам ви... Това го мраза. Оставете сега, то не е въпрос на чувства. Тук говоря наистина за механизми за въздействие. Обещавам ви, че ще направя предаване и на тази тема. Може ви да получа някакъв. Ясно. А казвам, не си криви името Димитър Цеков. Добре, добре. Георгиев от София. Добре. Какъв отговор обаче от мене очаквате? Еми, дали от вас или от вашето предаване, защото... В най-скоро време ви обещавам да направя... В най-скоро време ви обещавам да направя предаване за тези преговори, за Македония, за името, за нашата защото позиция, за гръцката позиция. Това е нарушаване пак на нашата... Не бе, не, нас толкова не би ни притеснило да ви кажа честно, но си има... Има си там едни неща, които трябва да... Еми, помислете... Мисля. Години... Ще направя предаване, благодаря ви. И спираше Македония. Добре. Заведи териториални претенции. Добре, благодаря ви. Нека да оставя време за още един зрител, моля ви. Благодаря. Ще направя предаване, но нека да оставим по тази тема за още един зрител, поне. Да, наистина. Аз го мислях и без зрителя да го кажа, но в близките дни, следващите, най-вероятно няма да е утре, но в началото на следващата седмица ще направя предаване и на тази тема. И сега още един зрител, който ще бъде най-вероятно последния за първата част на предаването. Добър вечер. Добър вечер, господин Иванов. Венета Баева от Бургас. Слушаме ви, госпожо Баева. Вашето предаване ми напомни случая с американски пилот, който беше участник и който действително пусна малкото момче над Хирошима и Нагасаки. Участва в тези бомбардировки. Един от тези лица, които изпитваше такова огромно чувство за вина, че връщайки се в Америка, всеки изкаран долар негов и на семейството го прашаше в Япония, искаше извинение и той човек заболя от рак и почина. Аз мисля, че той е човек. А за Сорос мисля, че е психопат. Тази Истанбулска конвенция за мен и тия нови неща, които се опитват да ни налагат, да ни обезчовечават, това е едно дълбинно разбиване на човечеството. Ако това го допуснем по принцип, не само България, ако ние всички не разберем тая огромна опасност, която дори е толкова различна от фашизъм, комунизъм или каквато идеология. Значи нас не лъжа с това, че ние имаме невероятни права. Можем да правим всичко. Но аз там не виждам нито съчувствие, нито любов, нито привързаност, нито благодарност, нищо светло. Затова смятам, че ние всички граждани трябва да се опълчим тогава, ако тя се наложи. Няма да има човечество. Не Европа. Просто няма да има човечество. Вие имате предвид, ако се наложи тази идеология, нали? Защото... Да, благодаря. Да. Добре, благодаря. Благодаря ви много. Сега, стигнахме пак до Истанбулската конвенция, макар и мимоходом. Не ставаше дума точно за нея, но да, някои елементи в нея са част от тази идеология. Аз няма обаче днес да завивам въобще в тази тема. Много сме говорили, може би тепърво ще говорим, защото дебатите първа още има да се правят по това. Кое е хубавото вътре, кое е пък това, което предизвиква притеснение, оправдане според мен у мнозина. И въобще не става дума за тези клишета. Тези, които имали нещо против, искали да бият жените си или ги държат боси бремени до печки, това са глупости. Но е друга тема.
друга и съвсем отделна тема. Аз искам да приключа обаче предаването, понеже първата част на предаването казах ви, че във втората, буквално след минутки, ще говоря за българското висше образование, за кризата в него, с моите гости. Тъй като все пак споменахте и насилието, и всичко останало, искам да ви покажа един видеоматериал. В Германия, и това ще бъде финал на първата част от предаването, в Германия създадох една организация, женска организация, която се нарича 120 децибела. Знаете ли защо се нарича 120 децибела? Защото това е силата на звука, която издават пищалките, свирките, те автоматични, електронни, с които вече всяка четвърта жена в определения район на Германия, даже всяка трета, се е снабдила, за да не стане жертва на нападение. Тоест, като стане жертва на нападение, да може да с този силен звук белки им се оплашат нападателите. Във видеото, което ще видите, то е на тази организация, ново създадена, се споменават различни немски градове, където са извършени престъпления, убити, зверски изнасилвани момичета. Споменава се един английски град, ако не сложа Родърам. Ще го видя след малко, по памет ви говоря. Защо ви го споменавам, ли? Защото е показателен с това чудовищно лицемерие, което се е случило. Казва се, че този неголям английски град в продължение на няколко години са станали 1400. Чувате ли? Та не е лудно. Това е неголям. Направо за английските мащаби малък град. 1400 нападения на жени. Много от които свързани с насилие и изнасилване. Тези случаи са били укривани упорито от полицията. Знаете ли защо? Не е давана гласност. Че има такива банди, с които това се занимават и редовно причакват и така. Укривали се сигнали, не се извършвали разследвания. Знаете ли защо? Всичките нападения били извършени от мигранти. Пакистански, там и афганистански, някои групички. Когато скандала избухва, той избухва след, като все пак някакви журналисти пишат за него, след оплакване на местни. И BBC прави репортаж. Активисти обвиняват BBC в расизъм и ксенофобия. Те изнасят фактите просто. BBC даже прави специална анкета, расистки ли беше този репортаж. А една от активистките, между другото, и депутат, беше заявила, че е по-добре тези женици там от Родърам да млъкнат, да се затворят устата, защото разпалват ксенофобия и расизъм. Финал на предаването, само това видео искам да ви покажа. Mein Name ist Maria. Mein Name ist Eva. Mein Name ist Mia. Mein Name ist Maria. Mein Name ist Eva. Ich wurde in Kandel erstochen. Ich wurde in Malmö vergewaltigt. Ich wurde in Rotherham missbraucht. Und ich wurde in Stockholm überfahren. Es dauerte stundenlang. Keiner war da, um mir zu helfen. Ich bin irgendeine Frau. Ich bin Mia, Maria und Eva. Sie könnten ich sein. Und ich könnte sie sein. Sie könnten ich sein. Und ich könnte sie sein. Die Täter lauern überall. Wenn wir im Park joggen gehen. Wenn wir abends von der Arbeit nach Hause kommen. Wenn wir an der Bushaltestelle warten. Wir sind nicht sicher, weil ihr uns nicht schützt. Weil ihr euch weigert, unsere Grenzen zu sichern. Weil ihr euch weigert, zu kontrollieren, wer hereinkommt. Weil ihr euch weigert, Straftäter abzuschieben. Weil ihr lieber jede Kritik an euch zensiert, als uns ernst zu nehmen. Weil ihr uns lieber sterben lasst, als eure Fehler einzuräumen. Wegen eurer Zuwanderungspolitik stehen wir bald einer Mehrheit von jungen Männern aus archaischen, frauenfeindlichen Gesellschaften gegenüber. Ihr habt das gewusst und ihr habt das in Kauf genommen. Ihr habt das gewusst. Ihr habt es in Kauf genommen. Ihr habt uns preisgegeben. Ihr habt uns geopfert. Ihr predigt Feminismus und Frauenrechte. Dabei seid ihr die wahren Frauenfeinde. Wir sind die Erinnerung an die Opfer. Wir sind euer schlechtes Gewissen. Und wir suchen euch heim. Wir sind das, was ihr verdrängen wollt. Aber wir gehen nicht mehr weg. Wir sind kein Freiwillig, keine Sklaven, keine Kriegsbeute und keine Kollateralschäden. Wir sind die Töchter Europas.
Wir sind die Töchter Europas. Wir sind die Töchter Europas. Wir sind die Töchter Europas. Wir erinnern uns an jede Vergewaltigte, Missbrauchte, Ermordete und Vergessene. Wir werden sie euch und allen ins Gedächtnis rufen. Wir haben lange genug geschwiegen. Jetzt beginnt unser Widerstand. Mütter, Frauen, Schwestern, Töchter Europas. Dieser Staat wird euch nicht schützen. Niemand weiß, wer von uns die Nächste ist. Nimm dein Schicksal selber in die Hand. Denn dein Name ist Mia. Dein Name ist Maria. Dein Name ist Ebba. Sie könnten du sein und du könntest sie sein. Така, това по повод кой как се бори с насилието, включително насилието срещу жени и деца, с което приключваме първата част на предаването, кратко прекъсване и втората, кризата в българското висше образование и моите гости, доцент Румен Драганов. Тук ли са вече? Единият е тук, да. А, ето го, да. Ето го и другия гост, но това след малко.